Здравейте! Днес реших да ви представя най-компактната и здрава пазарска чанта за многократна употреба на компанията Everless. Преди доста време бях попаднал на видео на Слави Клашера, в което той беше споменал за нея и реших да я намеря и да се здобия с нея. И сега дойде времето да ви покажа дали се заслужава да инвестирате тези пари в обикновена пазарска чанта или не. Това е самата чанта. Поръчал съм се синия цвят, също така имам и червена. Това представлява чанта след като я отворите, тип портфел. Много е компактна, побира се навсякъде, дори в джоба ви. Изработена е от рипстоп материал, който се използва при спортна екипировка, което го прави много здрав и товаримост на чантата е оказано, че издържа от 23 кг. Наистина е така. Аз използвам такава чанта вече 2 месеца. След малко ще ви покажа червения модел. Но нека да започваме. Отварянето на чантата става последния начин. Разделате я. Намерете това. Сгъването на чантата е доста интересно. Просто хващате така, разклащате и сгъвате. И получавате този ефект. Това е червения модел, който използвам вече от над 2 месеца. Като след употреба виждате разликата при сгъване. Доста е дебела и не се сгъва толкова лесно, колкото новата. Нека да ви покажа. Чантата наистина е изработена от много здрав материал, много е здрава. Лично аз съм я товарил може би до 12-13 кг. Никакъв проблем. Върши чудесна работа. Заслужава ли си парите? Не мисля, че заслужава толкова пари за една чанта. Но все пак е доста компактна и удобна за ползване. Затова решението е изцяло ваше дали трябва да инвестирате в такава чанта или не. Ако искате да се закупите такава чанта, това може да стане единствено чрез официалния сайт на Everless.